Вие хората, айде бе, Вики! Вики, върни се там! Тони, внимай с другия! Стена! Вики, отзад, бе, Марто! Отзад, не! Не стена! Лъчен човек! Ръцете! Напред! Браво! Играй! Излез, Марто, айде, Мартине! Айде! Айде, Лъч! Излез, айде! Дай! Пас! По-бързо! Даня, айде, Даня! Айде, момче, що ти кажеш, Вики? Пас! Дай ме тука! Дай ме! Сигнай! Ти не бягаш ти, бе! Лъчо, айде, Лъчо, поискай! Дани до човека, Дани! Око! Без фал! Стигни го! Назад! Ей, Тони, хайде, моето момче! Добре, айде, Лъчо! Сам! Не бързай! Абе, не бързай, момче! Айде, Лъчо! Дигай! Пак! О, митака се бие. Последния четвъртфинал битката е свирепа между Черно море и Локомотив Пловдив. За сега равенство 0-0. Месец битките бяха из цялата страна да се стигне до част от тези 8 отбора в финалите. Днес настоян български армия на Полша през месец септември. Топчо! Топката гледай, Дани! Топката гледай! Браво! Създай пространство! Хайде, Крис, че спрахте, Крис! Ето, че има гол на терен номер 1 Локомотив Пловдив, побежда срещу Черно море в последния четвъртфинал от турнира Галилея 2012. Именно за Пловдивчани. Давай! Айде, първа! Айде, Янци, бе! Айде, дай бързо! Айде, откри! Айде! Алекс! Сам! Изтеглете се напред! Валя, по Ваня! Айде, играе бързо, бе, го Йоне! Двама на пилоти! Пауза, дай го си гледай! Бързо, айде, играй! Айде, бе! Без фал! Дълга топка! Дълга! Никола бяга от това баси. Перегатски! Първа! Валю, искай тия там да я разиграте, защото е тук. Айде, ти си! Сам! Лъчо! Алекс, играте! Битка! Гуцов, там влез! Това е там близо от човек, да не се обръща. Айде, първо! Айде, Вите! Айде, Дани! Топчо, напред! Айде, той не пускай! Сам си! Дани, внимай при тебе! Разиграй! Айде на топката! Вите! Айде, ти си! Айде, бе! Лъчо! Абе, Лъчо! Назад!
Лучо, играй, бе! Теодоре! Идвай тук! Централен. Централен нападател. Много да бягаш. Много бягай. Не, Митко! Директно излизай! Сам! Абе, подай, бе! Айде, играем една минута! Лъчо, сам! Айде, Вики! Давай, Вики! Дигай, дигай! Айде, бе, конете, бе, рана! Давай, давай, давай! Ей! Абе! Абе, ти да кажа! Айде! Дай, дай, дай! Айде, дай, дай! Айде, Лъчо, Вики! Добре, вземай, вземай! Матчбол за Локомотив Пловдив. Попадение и Локомотив Пловдив е на полуфинал. Локомотив Пловдив срещу Аристон Русо. Другия полуфинал след Ботев Пловдив, Спартак Варна. Така ще стане възможен е финал Ботев Пловдив, Локо Пловдив на турнира до номера 2012.